Аз говоря за Крампус. Кой е Крампус? Вие имате дядо Коледа, ние имаме чаровно чудовище от Южния полюс, което изпълнява желанията ни на слънцестоенето. Вярвам, че Софи не е казала какво иска за Коледа, освен световен мир. Да, все едно има време за това. Нямам избор, освен да отскоча в отвъдното и да питам баба и какво да й взема. Дръж шапката. Деми. Бабата на Софи е жива. Ще й се обадим. Да, нека да е по скучния начин. Не ти трябва, Камертон. Чуй, ти го можеш. Мога да опитам. Но я дръж наблизо. Ето къде сте. Някой ни заключи тук. Не видяхме кой е, но миришеше на кошмари и зряло говеждо. О, не, тя е в паника. Това е една хорър сцена. Аз не мога да пея. И очевидно и тя. Ти можеш. Искаш ли да пеем заедно? Благодаря, че пя с мен. Не много таен, дядо Коледа. Значи не искаш и другия подарък от мен? Поправи ми камертона. Дай ми го. Аз бях нищо без теб. Карго? Не биваше! Надзърна, нали? Да, така е. И вече го носих. Вуаля! Моят любим десерт. Благодаря, Деми. Как разбра? С Елайджа се обадихме на баба ти и 5 часа слушахме истории за Софи. Твоя снимка с автограф. Точно това исках. Не я продавай онлайн. Още! Да. Има и много страници за попълване, след като и аз ще създаваме историята си. О, това е най-хубавият подарък, който съм получавала. О, той е единственият ти таен подарък. Но го приемам.